Етапи на изграждането на трейдера и на всеки подобен на него. Първи етап. Безсъзнателна некомпетентност. Това е ситуацията, в която все още нищо не знаеш и даже и не подозираш, че не го знаеш. Синдромът на Дънинг-Крюгер. Втори етап. Съзнателна некомпетентност. Това е ситуацията, в която вече знаеш, че не знаеш. Опа! Трети етап. Еврика. Това е ситуацията, в която усещаш, че вече нещо знаеш. Ура! Четвърти етап. Осъзната компетентност. Това е ситуацията, в която знаеш какво именно знаеш. Пети етап. Безсъзнателна компетентност. Това е автотрейдинг. Нивото, когато знанията ти автоматично, без да се замисляш, са приложени в твоята работа. За някои трейдери, за съжаление, това е трудно постижима цел. Дали? Всички преминаваме през тези етапи и това е нормално. А къде си ти? Ако видеото те заинтригува и поставя въпроси пред теб, надникни в уебсайт